Там. И затова ти е допуснал малко нещо да те подсеща, за да може той да ни благославя. Вижте, човек като ходи постоянно на църква, няма да спрете от благословение тук на земята. Ще видите, благословенията тръгват, но ти трябва да си постоянен. Едно след друго, едно след друго. В тая област, в оная област, в тая област, в оная област, във всяка област. Бог почва да ни благославя. Слава да бъде на Бога, където ми е добре всичко, за сега, с Божията благослови, всичко е наше. Слава на Бога. Добре, радваме се, чудесно свидетелство. Добре, друг някой има ли да благодари за нещо на Господа? Радваме се на нашия Спасител, който ни слуша всеки ден и той промишлява за нашия живот и има благоволение към нас. Както си спомняте, тази година в началото се пророкувахме, че тази година ще бъде година на Божието благоволение. До този момент наистина чувстваме Божието благоволение вече тия 2-3 месеца, които започнаха. И вярваме, че това ще продължи до края на годината и това ще е едно благословено време за всеки един от нас. Тоест ще вземем различни, радостни, благословени моменти. Амин! Не само това, Божието Слово в Римляни 5 глава се казва, 8 глава, извинете, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога. Всички ние, които обичаме Бога, всичко, което от тук нататък в твой живот започне да се случва, ще бъде и е за твое добро. Амин! Някой път ти не го разбираш. Ма що се случва това? Ма това сега нещо не го разбирам. Това не трябва. Всичко трябва да ми е наред. Някой път може да минеш през изпитания, но тези изпитания Бог ще ги завърти за твое добро рано или късно. Така че, когато ти си постоянен при Господа, Божието Слово ни казва, приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Вижте, това също идва от Бога. Бог ни учи ние в сърцето си, не физически, а духовно, да се приближаваме към Него всеки ден. И Той ще се приближава към нас. Когато човек се отдалечава от Бога, и Бог се отдалечава от него. А като се отдалечаваш от Бога, какво губиш? Губиш твоята сигурност в сърцето си, губиш твоята увереност, губиш сила, губиш помазание, ако щете, губиш надежда, губиш топлина вътрешна. Душата ти вече става един студ. Вътрешен студ. И няма топлина, няма радост, няма нищо. Всичко, тези неща, за които ви говоря, те са по-ценни от парите и от всякакви земни неща. И ти ги загубваш за един момент, когато се отдалечаваш от Бога. Хората, които са без Бога, те нямат тези щастливи моменти, които ние преживяваме. Амин. Ние преживяваме всичко добро, което би човек получил тук на земята, ние го имаме или ще го имаме. Те първа. Всяко едно благословение, казва се в Псалми, желанието на праведния ще се изпълни. Край. Това ще ти се изпълни. Ако желанието ти е праведно и за добри намерения, ти ще го получиш това. Разбираме ли? На всичкото отгоре ние получаваме и след живота ни на земята спасение, за което не сме се трудили въобще, ние ще се спасим душите. Амин. Господ ще ни изцелява болестите през целия ни живот, каквито и да са те, независимо каквито и да са те. Щом имаме вяра, Бог е насреща. Амин. Днеска ще продължим да говорим относно нашите оръжия в Христа и в нашата вяра. Говорим си тези неща от няколко служби, защото са от особено значение за нашия победоносен християнски живот. Победоносен, имам предвид, че християнин е призван да живее победоносно. Победа след победа в живота ни. Не е само една победа при 30 години и само поражение след това през целият живот. Победа след победа, след победа, победа тук, победа там, победа тук, победа там. За тази цел обаче ние трябва да сме въоръжени, трябва да воюваме в този свят с оръжията на светлината, както пише в Библията. И Господ ни е дал много от тези оръжия, говорихме доста за тях. Днеска ще говорим за хвалението към Бога като наше духовно оръжие. Хвалението, нашето хваление, нашите песни, нашето прославяне на Бога, както сега правим време за свидетелства. Това е наше оръжие в Христа. Знаем ли го това, сестри и брати? Знаете ли, че в 12 глава
на Откровение се казват и те го победиха, те победиха дявола с кръвта на агнето и със словото на тяхното свидетелство. Когато едно от нашите оръжия, когато ние свидетелстваме и разказваме какво се е случило, както брат Коци сега, както нашата сестра, и разказваш свидетелства, разказваш ги. Ние трябва да се учим как да ги разказваме, за да ем да се компактни, ем всичко да кажем, нали? И това е оръжие в този свят на тъмнината, в който живее всеки. Защото живеем в свят, който си пътува към техните проблеми и на всичкото отгоре към смъртта. Когато ти свидетелстваш и разкажеш, беше такава ситуацията, но реално аз се преживях и нещата се промениха, аз се молих, хората се молиха за мен и Бог ме изцели. Това е едно свидетелство, това е оръжие срещу тъмнината и срещу дявола. Ти побеждаваш дявола в тази област. И ще има хора, които ще го чуят и ще кажат, ей, аз съм болен от същото, какво да правя? Как да си помогна? Ето, има надежда, има решение. В Господа, в Исуса Христа има решение за всеки проблем. Но ние трябва да използваме това наше духовно оръжие, нашите свидетелства. Кръвта на Исуса Христа. Ще говорим специално цяла служба за кръвта на Исус, но днес говорим за нашето хваление. Какво хвалиме с устата си и как хвалиме и Бога също така. Така че запомнете вашите свидетелства, разказвайте ги, не говорете негативни неща, не говорете отрицателни неща, че все е лошо и все черно, виждаш и все е лошо, а и колкото повече черно говориш и все говориш, че все нямаш, и все няма, и това го говориш и ти мислиш, че правиш нещо, ти ще загубиш още повече. Ти говори, че в Бога имаш, говори неща с вяра, а не издей се оплаква, че все нямаш, защото ти ще станеш още по-зле. Това е духовен закон. Това, което говориш, това ще стане. Говориш, че нямаш, да, добре, няма да имаш. Но говори, че в Господа, Господ ще ти помогне. Той ще ти благослови и днес, и утре, и други ден. Говори, че ще получиш изцеление в раните на Исус, както каза и Библията, и тя ни обещава, и Той ще го направи. Това, което говориме, това, което вярваме, това ще имаме. Амин. И така, днес ще си говорим за силата на нашето хваление и въобще силата в това да хвалиш Бога в твоя живот. 135 псалом, 3 стих започваме. И там се казва така, хвалете Господа, защото Той е благ. Хвалете Го, защото това Му е угодно. Трябва да, и другия път ще говорим също по тези теми, трябва да се говорим много на тема хваление. Когато се събират християни и хвалят Бога по някакъв начин, било със свидетелства или със песни и с други неща, казва Божието Слово, хвалете Го, не спирайте да го правите това, защото това Му е угодно. Бог е личност, както и аз и вие сме личности. Когато на вас нещо ви е угодно, как се чувствате? Имате благоволение. Нещо ми стане угодно и кажеш, добре, това е хубаво, това ще го правя, примерно. Или той човек ми е угоден, угодил ми е по някакъв начин, съгласен съм с него съм приятел. Ама този или тази ница ми угоди и с тях не съм приятел. Нали? Така сме ние човеци. Но при Бога има неща, които като правиме са му угодни. Ето, пейте хваление на нашия Господ, защото Му е угодно. Хвалете Господа, 135 псалом, защото е благ. Пейте Му хваление, защото това Му е угодно, сестри и братия. Това угажда на Бога. Амин. Вижте, в цялата Библия, особено в Псалми, ние виждаме много десетки такива случаи. Днеска няма всички да ги гледаме, защото те са десетки, стотици случаи, как вярващите са хвалили Бога и са се променяли нещата в техния живот. Хвалението е огромна сила, сестри и брати. Огромна сила. Когато си в труден момент, и Библията ни учи, когато си в тъжен момент, вместо да се оплакваме, вместо да се вайкаме и да се разочароваме и само това да говорим и да мислиме и да става все по-зле, едно голямо оръжие в твоите и в моите ръце. Да почнеш да пееш на Бога. Защото Бог не се променя, Той не е болен, Той не страда, Той не е беден, Той не е закъсал. Разбирате ли го? Той не закъсва. Той не спи, Той е жив и дяволът те потиска и те мъчи, че ти си зле и че така нататък. Той ти внушава черни мисли, но когато ти започнеш да хвалиш Бога, нещата тотално се променя. Ще разгледаме такива случаи днес от Божието Слово.
В Матей 5 глава се казва нещо интересно. Исус казва следното. Блаженни сте, това от едно от блаженствата, запомнете там в Матея, едно от блаженствата е свързано с пеене и с хвалене на Бога. И аз ще ви го прочета в Матея 5 глава. Вижте какво казва Исус, какво учи Исус. Блаженни сте, когато ви хулят и ви говорят лъжливо зло, всякакво лъжливо зло заради мен. Радвайте се и веселете се, защото е голяма наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Значи, когато някой ни говори лоши думи по наш адрес, за това, че сме християни, осъждат ни, пълно с такива човеци, вие ще сблъската неминуема, така че бъдете готови. Може са домашните ви, може са някакви други, може някакви с религиозни разбирания, но без вяра да ни осъждат. И това ще се случи. Ние не трябва да се вайкаме, че нещо някой ни наранил. Чете Исус, всичките религиозни фанатици там, фарисеи, се насъскаха срещу него и отиваха да го убият накрай се. Той не се е завайка, той даже им прости от кръста, както си спомняте, но той ни учи нещо важно тук и се казва: блаженни сте, когато ви хулят. Значи, когато ни хулят, когато ни гонят, когато говорят лъжливо против нас, всякакво зло. Всякакво зло може да чуете в живота си. Не се очудвайте. Всякакви глупости може да чуете по ваш адрес. Бъдете готови. Не, че ние ще го търсиме това нещо, но това нещо е факт. Защото когато ти вършиш нещата си угодни на Бога, врага го е яд и иска по някакъв начин да те спре и вдъхновява с лъжливи вдъхновения човеци да говорят и да коментират лоши думи по твой адрес. Ти и аз не трябва да се засягам от такива неща никога. Даже се молете, Господи, бетонирай ми сърце, така че като чуя такива неща да не ми действа. Това говори ти се, говориш на камерата. Аз си продължавам в курса, в който Господ ме призвал. Не само това, се казва, даже радвайте се, казва Исус, и се веселете. В другото Евангелие се казва, заиграйте даже. Някои хора казват, Исус никога не е играл. Не е верно, Исус казва, заиграйте, танцувайте. Пише ли го в Лука по същата тема? Пише го. Заиграйте, щом Исус казва, той е царът на вселената, ние трябва да се подчиняваме на него, нали така? Радвайте се в такъв момент, т.е. не се отдавайте на душевната мъка и на големия зор и стрес, а се оттай точно в трудния момент на радост. Отпусни се, пей на Господа, хвали го, пей песни, докато мъката си отиде. Това е. Радвайте се и се веселете, защото имате голяма награда в небето. Т.е. Исус ти казва, аз съм всемогъщия, награда имаш небето за всички тия трудности. И също той ти казва, тия трудности скоро ще ги няма. Не се отдавай на тях. Амин. Точно в такъв момент ти разбираш какво силно оръжие е твоето и нашето хваление. Какво ни казва Божието Слово относно начина, по който трябва да хвалиме Бога? По какъв начин трябва да го хвалиме? Значи, за всички тези въпроси има отговор в Библията. Аз ще ви прочета, за да знаем да сме убедени. В 150-ти Псалом, какво се казва там? 3-4 стих, Псалом 150. Можем ли да го хвалиме с различни инструменти? Можем ли, брати и сестри? Разбира се, че можем. Кой ни дава това право? Ето тук Божието Слово ни го дава. Защото в този свят постоянно всичко е забранено. Това е забранено, това е забранено. Всеки дявол успява чрез такива дяволити човеци да забрани всичко. Всичко, което е хубаво, забранено. Обаче, чрез Божието Слово ние разбираме, че това не е забранено и аз ще ви прочета кое. 150-ти Псалом се казва следното. Алелуя, хвалете Господа в светилището му, хвалете го в небесния простор, дело на силата му, хвалете го за мощните му дела, хвалете го според голямото му величие. И ето сега как. Хвалете го с тръбен глас, с силен глас хвали Бог. Хвалете го с псалтир и арфа. Псалтир, значи тези псалми, за които четеме тук,
Те са направени така, че да може да се пее. На времето са ги пеели в храмовете и това нещо така са го чели. Примерно, хвалете Господа в небесата и така нататък, нали, не православно звучение, но по някаква мелодия са ги пеели тези псалтири, така че ние можем също да го правим това нещо. Има между другото много съвремени песни, които текстовете им са от псалми. Така, с арфа, музикален инструмент. Арфата, които сте виждали, това е много тежък и скъп инструмент. Една арфа, понеже моя син учеше до 7 клас, точно този инструмент, той се учеше арфа. И арфите струват 15 000 лева, нали? Ти не можеш да си позволиш да си купиш вкъщи, всеки човек не може да си го позволи това. И днес вече арфата не е точно този тип, както е било по времето на Давид, тия малки арфички, завъртяни с едни струнички, с едни огромни, но са хубав, хубав мелодичен инструмент. После, хвалете го с тимпан и хороиграние. Ето го, словото по този въпрос. Кой каквото и да ми говори, той не е повече от това слово. Какъвто и ще де. Може най-големият служител да се прави за, да се мисли за такъв и с най-великите пророчества и откровения, той не е по-велик от Божието Слово. Хвалете го с тъп, с тимпан или с тъпан, че казва в другия превод, т.е. с ударни инструменти и с хороиграние. Сега, това не означава ние да хукнем и да играем хоро някъде или кивчеци, такива неща. Тук става въпрос ти да хвалиш Бога с такъв тип танци. Естествено, ако искаш, то не е на сила, но е позволено и имаме право на това нещо. Има стотици религиозни спорове, в някои църкви там седат закън като паметници и нещо да стане по-шумничко, не е забранено. Бе, чакаме Бог в небето, знаете ли какъв шум е в момента? Огромно количество хора и ангели хвалят Бога, вика се, крещи се и така нататък с радостен шум. Хваление е огромно. Ние няма какво да трептим и да се страхуваме от тези неща. Освен това, Божието Слово казва, хвалете го с тъпънче и с хороиграние. Хвалете го с струнни инструменти и с свирки. Струнните инструменти, които използваме днес, са китари, обикновено. Свирки, тук си имам предвид всички такива духови инструменти, както се нарича, на времето. Не е имал такава понятие духов инструмент днеска, понеже те са много, който се занимава с музика, знае. И затова ги наричат духови инструменти, обаче ти може да изкараш един тромпет и да свири с него, един саксофон, един цук тромбон. Виждали ли си такива инструменти? Валдхорна има едно чудесно, това звучи много, обой. И въобще всички тези духови инструменти, Бог казва, хвалете го с тях. Аз се моля един ден в нашето хваление Бог да ни спрати поне двама души, които да свират на саксофон, тромпет и нещо такова. Много е хубаво това. Виждате, че когато Исус Навиев доведе народа пред Ерихон, се казва в Словото Божие, в Стария Завет, и Бог му каза, че той ще подари Ерихон на евреите. Ерихон беше нечестив град, езически и така нататък. Обаче целият град с големи стени, дебели. Не можеш да ги събориш по никакъв начин. Те са строени с години. Имат стражи. В никакъв случай не можеш да се влезе в града. Бог каза, ще стане. Когато Бог каже нещо, то трябва да се доверим. Седем пъти обикаляха града, целият народ, около града. И накрая Бог им каза, на последния път спрете и всеки да застане и да се обърне към стената на града и да засвири с тръбата си. Те имаха едни такива еврейските тръби, не знам дали сте ги виждали. Или както тъй наречените шофари, нали, това са едни рогове, които са така усукани, те също свират като тръби, но този тип тръби са били от тия другите, където стигат до земята големите. Всеки да засвири пред себе си към стената, със всичка сила на седмия път. И вижте каква сила имаше покорството на това нещо. Значи тези думи, които Бог каза, ние трябва да се покоряваме, за да имаме благословенията, които ги съпътстват. В момента, който те спряха и засвириха и затръбиха с силен тръбен звой, Бог направи чудо и стените сами паднаха. Тоест имаше невидими ангели, които ги бутнаха. За ангелите стените са нещо лесно. Но трябваше някой да съдейства цялото това действие и това беха хората, водени от Святия Дух, изпълниха Божието желание да се затръби, да се свири, да има музика, нали? Затова казвам, хвалете го и със свирки.
тромпети и с такива неща. Хвалете го със звучни кимвали. Не знам дали знаете какво е кимвал, сестри и брате. Кимвал са тия чинели, дето звучните, дето звучат, само че по-звучни. Аз няма как да ви го имитирам сега. Може би друг път ще направим така демонстрация с... ще ги пуснем на видео, да гледаме такива. Да, синтезатора ги има, да. Но от сега време нямаме в момента, но аз мога да ви пусна, да. Това са тъй наречените... Чакай да видим дали ще може да го... Звучните кимвали, само за секунда. Само за момент. Да, нещо от това ти. Не, това не е. Да, ето това е. Нали сте чували, като има един оркестър, и става по-красиво, като един сиди, един бувка с тъпана, па един пш-тър-тъп-тъп-тъп-тъп-тъп-тъп. И така нататък. И това са звучни кимвали, и като се хвали Бога с такова нещо и вдъхновява хората. Хората стават щастливи. И също така, Господ става щастлив, както прочетахме, че Той, тези неща са му угодни. Угодно му е да го хвалиме. Амин. С звучни кимвали, с звънтящи кимвали, всичко, което диша, нека да хвали Господа. Хвалете Господа, казва 150-ти псалом. До всички тия, които опонират, има достатъчно религиозни опоненти, които опонират, трябва в никакъв случай, църква, влезеш, трябва да си паметник. И край. Ми, доходиш, ходи тогава. Нормално си има едно голямо място, пълно с паметници. Там отиваш, схождиш си и там хвали Бога. Що идваш на църква? В църквата ние трябва да го хвалиме. Трябва да е звучно място, красиво, защото Господ му е угодно това нещо там. Не да сме някакви умряли, отчаяни, тъжни и някаква траурна музика, като се едно, че погребалния мащ там. Нали? Така ли трябва да е в църква, сестри? А знаете ли, че има църкви, в които е така? Нали? Да не цитирам конкретни имена, разходете се в някои църкви, ще видите, там е все едно си на погребение. И даже най-интересно, което се случва в такива църкви, е погребението. Умре някой, отива там, палят свещите, едно друго. Това е най-интересното нещо. Това ли трябва да се случва? Но църквата, понеже Бог е жив, трябва хората да се изцеляват, трябва човешки съдби да се променя, трябва човешкият живот да се променя, трябва да се молиш и Бог да ти излива благословение, да успяваш в живота и всички тези неща трябва да ги направят вярващите. Бог на сила няма да накара никой да го благослови, нали така? Бог да те гони, чакай да ти дам 5000 лева, бе, стой бе, не, няма, бягаш. На сила Бог няма да ти даде. Но тези неща трябва да станат в църквата. Трябва да търсиш Господа, защото е жив. Как го търсиш? Ти му пееш, ти, нито аз, нито някой от вас, нито който ни гледа, някога е видял Бога. Библията казва, че никой никога не е видял Бога. Единородният син, който идва от лоното на отца, той го изяви на човеците. Това е Исус. Но ние го хвалиме, защото вярваме, че той е жив, съществува и тогава се случват също благословение и с нашия живот. Исус каза в тъжни моменти, когато са те одумвали, когато са те оклюкарили тия, които не те обичат и са ти наизмислили всякакви глупости, нали? Както един брат каза, абе вика, не се притеснявай какво говорят хората за теб. Те не могат да спрат, ти не можеш да им затвориш, те ще говорят. И това черни неща ще говорят, дявола ще говори чрез тях. Важното казва да не е верно това. Разбирате ли кое е предвид? Нека си говорят. Важно ти гледай да не е верно. Нали? И така, Божието Слово ни учи, че когато си в тъжи момент, Исус казва, радвайте се, веселете се, заиграйте в този момент, хвалете Бога, радвайте се в този момент. Това е оръжие в твоя живот. Имаше една чудесна история в Стария Завет, това е в Второ летописи, 20 глава, чудесна беше историята, като пример как да се използва това мощно оръжие, което е нашето хваление. Това е историята на Йосафат. От 12 стих ще ви прочета малко. Ще ви пообясня. Йосафат беше водач на Израел. Той обичаше Бога и вършеше добри
неща за Бога. Той беше благословен от Бога, водач на Израел. Той се засели в Ерусалим, се каза малко в предната глава. И тук дойде един момент, когато ги наобкръжиха войски и искаха да ги избият и да ги завладеят. Чужди войски. Това е в второ летописи, 20 глава, от 13 стих ще ви прочета малко. И понеже те са тя много хубава, цялата история си прочетете е прекрасна, но аз ще ви прочета само сентенцията, за да може да размишляваме. Всички мъже на Юда стояха пред Господа с челядите си, с жените си и с децата си. Те са били семейства големи и са седяли там и са живели. Тогава Господния дух дойде сред събранието върху левита Язаил, син на Захария, син на Веная и така нататък, чий син е бил, и всички каза: слушайте всички, които живеете в Юда, в Ерусалим, и ти, царю Йосафате. Значи царя беше също притеснен. Какво ще се случи сега? Ще ни избият. Те бяха огромни войски, много повече от тях. И те се молиха там, чакаха, очакваха отговор от Бога и каза: Божия дух слезе върху един от пророците там, един от човеците, и той започна да пророкува и да им говори. Слушайте всички, които живеете в Юда и Ерусалим, и ти, цар Йосафате, така казва Господ на вас: не бойте се, нито да се плашите от това голямо множество, защото боят не е ваш, а е Божий. Представете си ситуацията, ако вие сте вътре в тая битка и огромно множество, които след малко, се едно както тия сега ислямска държава, така ви наобиколат, готови, след няколко часа ще ви режат главите, ще изнасилват жените, ще ви шорти кръвта и така нататък. И ти какво ще правиш в този момент? Ето какво направи Йосафат. Моли се и Бог даде откровение. Казва: не бойте се. Няма страшно от тези, не се плашете от това голямо множество. Боят не е ваш. Значи в това притеснение Бог ще воюва за вас. Слезте утре против тях. Ето те се изкачват по хълма Асис и ще ги намерите до края на долината пред пустинята. Не ще е потребно вие да се сражавате в този бой. Спрете се, застанете и гледайте избавлението, което Господ ще даде. О, Юдо, о, Ерусалиме, не бойте се и не се плашете. Утре излезте против тях, защото Господ е с вас. Това беше пророчеството. Значи не бойте се, вие само ще гледате като на филм какво Бог ще направи пред очите ви срещу тези човеци. Нещо на пръв поглед абсолютно невероятно. Какво трябва да направи? Трябва нещо да стане, за да измрат. Те са стотици, те 20 да умрат, другите 500 ще останат живи, нали така? И вижте сега какво направи Бог. Тогава Йосафат наведе лицето си до земята и цял Юда и Ерусалимските жители паднаха пред Господа и се поклониха. Левитите и потомците от Каатовите, Коатовците и от потомците от Кореевците станаха да хвалят Бога с много силен глас. Значи левитите бяха свещеници, тогава какво направиха? Те като чуха всичко това, започнаха да го хвалят с силен глас, запяха на Бога. И тъй на сутринта станаха рано, та навлязоха в пустинята Текоа и като потегляха, Йосафат застана и рече: слушайте, Юда и вие, Ерусалимските жители, вярвайте в Господа, вашият Бог, и ще се утвърдите, вярвайте на пророците му и ще имате добър успех. Тогава, като се съветва с народа, нареди мъжете, вижте какво нареди царя вече, Йосафат. Той нареди мъжете да пеят на Господа и да хвалят великолепието на неговата святост, като излизат пред войската, казвайки: славословете Господа, защото милостта му трае до века. Вижте какво нареди той сега. Те трябваше да излезат напред с войската, онези идваха с много торно пъти по-голяма войска. Той каза: преди всичките застанат хвалението там, певците. И започват да пеят на Господа. И какво ще пеят? Ще хвалят Бога. Хвалете Господа, защото е достохлавен и така нататък. И си представете, ако вие сте в страната на противниците, врагът идва и с една певческа група. Ти очакваш той да дойде с танко въоръжие. Сега по това време не е имало такива въоръжения. Стрели, копия и какви ли не, такива бомбомети, не знам дали има толкова къл за такива неща. Да, всякакви такива въоръжения и изведнъж идва някаква хвалебствена група. А ти си се въоръжил до зъби, ония пеят и хвалят Бога. Ти трябва да ги трепеш такива. Нали, първо, това е смутително, нали, истина. Ако аз съм от страната на врага, първо ме ще кажа:
как ще ги убиваме тия? Нали, те са човеци. Гледай ги, тия си пеят хората, защо да ги убиваме? И така, започнаха, се казва тук, те да пеят и да хвалят Господа. И вижте, вижте каква сила има хвалението. Значи войската вървеше след хвалителите. Хвалителите започнаха да пеят и да хвалят Бога. В този момент, който започнаха, Бог започна да работи. Казва се тук, Господ постави засади против амонците и муавците и против онези от хълмистата страна Сеир, докато които бяха дошли против Юда. И те бяха поразени. Амонците и муавците се дигнаха против жителите на хълма Сеир, за да ги изтребят и да ги залечат и да ги довършат до века. И те започнаха взаимно да се изтребват. Виждате ли какво чудо направи Бог? Нямаше нужда да пада, както Содом и Гомор, огън от небето да ги изгори, защото можеше да изгори и нашите хора, нали? В случая трябваше такова чудо да стане, че те по някакъв начин да се махнат, без да останат, без да умрат другата нашата войска, Израилевата войска. Ние сме на тяхната страна, нали, в случая. И те започнаха да пеят и в този момент се каза, Бог направи някакви засади, изведнъж ги нападнаха някакви странични племена и какво ги обзе тия войнолюбци там воюващи? Едни други се избиха помежду си, се каза тук. Едни други изведнъж се намразиха самите свои войници, едни други се избиха. Казва се, ето, амонците и муавците се вдигнаха против жителите на хълма, за да ги изтребят, значи и други са тръгнали срещу тях. И казва, те започнаха взаимно да се изтребнат. Какво точно са си мислили, дали са се изплашили, че ще умрат и си казали, вижте какво по-добре да ни попаднем в ръцете, я да се избием един друг, да се самоубием по този начин, не знам. Но изведнъж какво гледаха израелтяните? Гледат, че ония си се убиват помежду си, един друг. И така Юда стана до стражарската кула, погледна множеството и ето те бяха мъртви тела, паднали на земята и никой не беше се избавил. Значи избиха се всички. И когато Йосафат и войните му дойдоха да ги оберат, намериха между мъртвите тела твърде много богатство и скъпи вещи и си взеха толкова много, че не можеха да ги отнесат. Три дена обираха, защото плячката беше много. На четвъртия ден се събраха в долината на благословението, където благословиха Господа, затова и до днес това място се нарича на долина на благословение. Вижте какво се случи. Значи, те се избиха, Бог подейства, Бог направи чудо. Затова винаги има изход от твоята ситуация. Почвай да му пееш. Ти ще кажеш, какво да правя? Не мога и трудно. Почвай да пееш на Господа и почвай да пееш, защото боят не е твой, боят е на Бога. Ти само му пей. Разбирате ли? Това е сделката между нас и Бога. Бог ни ника, той ни им каза, вижте какво, вие трябва да победите, ще ви кажа стратегия, къде да се скриете, стрелците тук, другите там с копията, третите с конете, еди къде си. Не е казал нищо такова. Войска напред хвалението. Почвайте да пеете и Бог почва да работи. Избиха се помежду си, взаимно усрещната войска и останаха трупове. И те отидаха вече в такива взаимоотношения, вече едната армия отива пред другата и каквото може да си доземе, си взима. Нали така? Това е винаги било така. Не, че това е морално нещо, но да, отиват и ги обраха, се каза тук. Но каза, толкова много неща и беха донесли тия с тази войска, че те три дена ги обират и не могат да ги обират. Пръстени, злата, сигурно гендани, синджири, храни, каляски, какво ли не, и обират и не стига. Разбирате ли какво направи Бог? От голямия проблем той го обърна на голямо благословение. Амин. От твърде големия проблем те виждаха смъртта. Бог го обърна на изключително голямо благословение, материално благословение. И те казват, даже цялата долина я прекръстиха и кръстиха долината на благословението. И това е пример какво голямо оръжие се крие в хваленето на Бог. Стига толкова, Борко, че има да гори още доста време. И така, Божието Слово ни учи да хвалиме Господа по всякакъв начин, във всички ситуации. Когато си най-зле, хвали го и му пей. Това е тайната, това е ключа. Ние трябва да се научим. Ние сме душевни по някой път и искаме, когато сме зле, всички около нас и те да са зле като нас и те да реват с нас. Хубаво!
Въпросът е, че това няма да промени нещата. Аз ще ви прочета подобна история в Деяния на апостолите, историята на Павел и на Сила. Казва се, че Павел проповядваше Божието Слово, една лъжепророчица, хубаво казано, грубо казано, една врачка, се изпречи на пътя му и почна да всеки ден да им врачува там. Като уж казваш истината, обаче беше от дявола. Източника беше дявола и той казва се, че в един от дните вече това му дотегна на Павел и той се обърна към духа в тази жена и казва: в името на Исуса излез от нея. И на часа този дух излезе от врачката, се казва, а пък нейните началници бяха едни, които печелиха от цялата работа. Както и днес врачките безплатно няма да ти пророчестват, нали? Не съм чул врачка да ти пророчества и да не ти вземе нещо. Каквото можеш, ще ти докопа там, ако може, разбира се. И изгонвайки този дух, тя вече не можеше да предсказва, да пророкува. Те се озвериха началниците и казва се, че загубиха всяка надежда да печелят. Печалбата им се загуби, значи печалбата им била сатанинска. И подюриха човеците и хванаха Павел и Сила, за да ги вкарат в затвора. Уж нещо лошо направили, за да могат да ги убият, да си отмъстят. И се казва тук в 16 глава на Деяния на апостолите, че Павел и Сила си бяха в затвора, в най-вътрешната тъмница ги бяха сложили. Нека си представим тази история. Все едно това сме ние днес. Проповядваме Евангелието, изведнъж съвсем незаконно и не така без вина от наша страна. Се подигат човеци срещу нас, затова че сме освободили една жена от нечист демон, който е карал да пророчества, да врачува за тая работа в затвора и ръцете и краката ни вързани в клада. Такива са имали като, как се казва, като пранги, едни специални, които връзват и ръцете и краката, вериги също. Другото, което беше в този затвор. Затвора на това време не е имало никакво осветление. Значи днес затворите ни са направо модерен лукс. В сравнение с затворите на това време. Гледат си телевизия, па Big Brother, па не знам си какво, GSM и някои им разрешават по-леките режими, барбораци, тичаци, спортуваци в двора, а оттам си вързани ръцете и краката с едни вериги и тъмно, денонощно. В смисъл през деня малко може би отворят вратата, защото се казва, че в най-вътрешната част на тъмницата може би без прозорци. И се казва, че апостолите не се отчаяха от това. Ако те бутна те в този затвор, какво си помислиш? Кажеш, айде, отиде ми животът си. Край. Така ли? Те не го направиха това. А се казва, че започнаха какво да правят? Да пеят химни и песни на Бога. В този момент. Представете си. Те, ако са има едни такива еврейски песни. Слава и почет, слава и почит слава, и почит да, на Господа. И двамата си седнали, представете си, в най-вътрешната страница, вързани ръце и крака, пеят и хвалят Бога с песен, с глас. Казва се, затворниците ги слушаха и те. Било пълно са затворници този затвор. Те не ги виждат, обаче ги чуват. Сигурни затворници са се включили, някои с веригите може като дейре да се включи. Нали? И те си пеят апостолите и вижте сега, един пастор разказваше по много смешен начин тази случка и казва, представете си цялата картина, апостолите, служители на всемогъщия Бог, го хвалят в най-трудния момент на живота си. Пълна тъмнина, пълно са затворници наоколо, нали, в отделните килии, те пеят и всички слушат като радио. На времето нямало такива сателити, плазми и всичко, единствената светлина е било пеенето на апостолите. Подрънкват веригите там и ударни инструменти някакви от вериги, от нещо друго. Понеже, както прочетахме 130-ти псалом, че на Бога му е угодно да го хвалиш, представете си Бог Отец, Божието Слово казва, небето ми е престол, земята е мое подножие. И представете си тази хвалебна група в затвора, Бог, нали, подножи на нозете му и Бог само почва да си потропва с кръка така от тая хубава музика, която хвали него. Обаче едно потропване на Бога какво костваше там? Земетресение стана. Разтреси се, затвора се разтреси, всичко, разтреси се мястото.
и си изкараха къла. Защо? Защото Бог се радва на хвалението в трудно време. Изкараха си къла. В този момент дойде началника и като видя, че Бог направи чудо. Всичките вериги, всичко това нещо се, веригите паднаха. И това е един преобраз, между другото, че когато хвалиш Бога, веригите в твоя живот, с които Сатана те е увързал вече, ще паднат. И си увързан с нещо. И си роб на нещо. Почни да хвалиш Бога, тия вериги автоматически ще паднат. И се каза, че като даде началника и видя, че всичко това е станало, всички врати отворени, а той през време на Римската империя и там пуснаше затворник, направо ти режат главата на другия ден. И той каза, вместо да ми режат главата пред децата, пред жената, ще страда, дай да извада ножа да се убие, извади ножта мън да се убие. И Павел казва, не струвай нищо, защото всички сме тук. Не сме избягали. Тогава той вече се сети да действа по-интелигентно, да кара факли. И тогава светна да се види. Но преди това само видя всичко разтворено. Той си помисли, леле, тия нехранимайковци са избягали, значи, и сега ще ме убият мен утре за тая работа. Обаче той светна и вече всичко, докъде стигнаха нещата, пак допава. Какво става? И той взе да обяснява. И той падна пред нозете им и каза, нали, покая се там, и Павел, апостол Павел каза и там заветните думи, повярвайте и ще се спасиш ти, дома ти и така нататък, точно в този момент. Но виждате цялата тази музика как се случи. Които сте ходили на оркестър, на концерт някъде, представете си, все едно оркестър в този случай беше апостол Павел, заразявайки и затворниците. И ако сте ходили на оркестър класическа музика, там има едни грамадни тимпани, не знам дали си виждали. И от време на време имат професионални тимпанисти. Нали? Моят син беше такъв тимпанист, от такива оркестри сме ходили. От тимпана не свири постоянно, от време на време, но той е част от оркестъра. И от време на време бум, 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 нали? И става много красиво, много хубаво. С тимпаниста в случая е Господ. Ние сме оркестъра, апостолите бяха оркестъра и той в един момент бум удари, обаче той като удари, смятате какво става? Земетресение стана. Разбираме ли го това? По същия начин, където се хвали места, където вярващите Божиите чада хвалят Бога, Господ също е част от оркестрата. Може ли Исус Христос да пее, сестри и брата? Някой мислил ли е по този въпрос? Исус може ли да пее? Някой път певците и музиканци мислят, ах, как хубаво пее. Ти си мислиш, дайчка, че ли повече от Бога пееш? Естествено, че може. Има случаи в Божието Слово, когато бяха на Господната вечера и Юда вече отиде да продава Исус там, направи бизнес, нали, с Исус Христос. И се казва на Господната вечера, че излязоха учениците Исус и отидаха към Елеонския хълм, Гециманската градина и спяха химн. Запяха песни. Амин. Пееха ли апостоли? Пееха. Ние трябва ли да пеем? Пеем. Някой може да каже, аз не мога да пея, брат, гласа ми е зле. Никъде не пише, че трябва да имаш някакъв изискан глас. Разбира се, когато идват невярващи външни хора, ние затова гледаме все пак да не е някакво пък съвсем фалшиво хваление и все пак да има някакво благоприличие. Но по принцип, в трудната ти ситуация не се иска някакъв професионален глас. Иска се отворено сърце за хваление към Бога. Амин. Какво ни казва в Ефесяни 5 глава 19? Се казва така, разговаряйте се с псалми, химни и духовни песни. Не сте ли разсъждавали върху този стих? Още един такъв стих има. Христовото слово в това е Колосяни 3.16. Христовото слово да се вселява у вас богато, увещавайте си тук с псални, химни, духовни песни, като пеете на Бога с благодат в сърцата си. Значи Бог е дал благодат в сърцата ни, когато ние тая благодат е насочваме към Бога и почнеме да му пееме, тая благодат се обръща обратно към Него. И Той може така само да направи за твоя проблем малко. Так, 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 малко нещо да потропа с кръче така. И нещата са се решили. Какъвто ще да е той. Било болест, било финанси, било не знам си какво. Каквото ще да е. Разбираме ли го това? А ти само си му пял, както при Йосафат. Казва се Христовото слово да се вселява богато и какво да правим? Увещавайте се един друг с псалми, както прочетахме,
Какво пише? С химни и духовни песни. Ние правиме ли го това, сестри и брат? Знаете ли, че ние не го правим това? Ние пееме на Бога, но ние не се обещаваме един друг. Сега, може да звучи шеговито, но все едно да отида при брат Валю и брат Валю отчая. Пример. Пример. И аз да му кажа, брат Валю, не бой се, Исус е с теб. Алелю. Ето това значи да те увещавам с химни. Ние не правиме така, нали така? Но ето тук казва, увещавайте се с химни и с духовни песни. Тоест, пей на брата си и на сестрата си духовна песен. Някой вземе се да ти се оплаква и ти да, чакай се и аз да кажа нещо. Ти до сега само ти се оплаква. И почваш. Сестро, скъпа, повярвай на Христа, повярвай на Христа. И така, да, така. И ти по този начин изпълняваш Божието Слово, ти го обещаваш с човека с духовна песен. Амин, трябва да го пробваме. Какво не е духовна песен, брати? И тук е много важно да направя една схова. Бил съм в църкви, хората са искрени, добри са, с тях сме някои от тях приятели. Обаче, първо отиде един мой приятел на техна служба, няма да кажа къде се намира, за да не се обижда човека, който е той, той ще го гледа това, което си говорим със сигурност. И той каза, бе, като бех в това хваление, в тая техната църква, вика, се едно съм в някаква шаманска организация. През цялото време, по време на хваление, песни няма, няма никаква песни. Печват, почват един родител и почват. Халилюе! Сусижи! Сусижи! Аз съм свят! Аз съм свят! Ти си свят! Кажи го! Кажи го! Аз съм свят! И това е. И това песни не е сега, брати. Това е дяволска работа. Сатана ги е измамил. Това е извън Божието Слово. А те претендират, че те са най-така святата музика, нали? Най-красивите песни излизали от тях. Всички друго било чалга. Ще говорим и за стиловете. Другото било чалга, те са били най-праведни. Пълна лъжа, това е сатанинско хваление. Те не хвалят Бога, те са хвалят себе си, плътта си. И подскачат там като някакви зайци, нали, един около друг. Казва се с песни, песни, песни. Какво е песни? Песни не е халяра, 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 дупа, дупа, дупа. Това както дивашките пламена в джунглата. Това не са песни. Песента започва, има начало, има и край. Песента не е, бил съм и в други църкви. Като почне една песен, 45 минути не свърши, едно и също. Нали, то в един момент вече, който е музикант, направо ти се повръща. Ай, като не си музикант, не, за тебе всичко е едно и също. Обаче, като си музикант, е много специфично. Това е като готвачите. Ти като си готвач, като ядат една гнусна манжа, ти веднага правиш разлика. Нали така? И това е важно да се знае. Божието Слово казва, трябва да са песни. Химни, духовни химни, т.е. песни, които са специфични, които са изключително насочени към Бога и прославящи Бога. Да речем, както има химни Велики Божие. Тая песен, може би сте чували, това е хим, това даже не е песен. Велики Боже, гледам в небесата, създадени от Твоята ръка, тогава с възторг извиквам, Боже мой, велик си Ти, и така нататък. И това са химни. И с такива химни ние трябва да се разговаряме първо, и след това да хвалиме Бога. Трябва да се разговаряме. А не това, което ви казва, аз съм свят, ти си свят. И той е човек, който го носи това нещо. И това е известен, брата му е заблуден. И той си мисли, че кой знае какво е направил. Ами, за да може всички, които те слушат, да прославят Бога, ти трябва да не изпееш песен. Хората не са толкова като теб, уж великия музикант, че те да ти тълкуват какво искаш да кажеш и някакви времени вдъхновения в момента, без нищо написано, нито текст, нито няма текст, не се съжда. В момента си измисля нещо. И практически това е нещо, което той и самия той не може да го повтори. Това са интерпретации, такива импровизации, музикантски казано. И той си прави импровизации. Ама импровизациите са, те радват теб и те удоволстват самия теб, но обикновения човек как ще прослави Бога на едни импровизации? Той търси да чуе песен, нали така, да чуе песен, да чуе нещо, което да се захвани и той да се включи. И така, казвам ви го като скоба, Божието Слово казва, разговаряйте с химни, хални, псалми, духовни песни, също така Словото Христово да се вселява богато и също като пеете на Господа с благодат в сърцата си, пак химни и духовни песни. Какво е духовна песен, братисти? Запомнете го, това е много важно, защото има много критикари,
псевдомузиканти, вече перфектно компетентни на тема музика, вече те са на всичко от тях трябва да минава, както мафиотите. Мафиотите искат всички пари през тях да минават, за да може те половината да ги крадат, нали? Бизнес мафиоти. А тук се водят такива музикант мафиоти. Всичкото творческа музика те да я преценяват, дали става или... тая не става. Тая става. Нали? Научил 5 акорда вече и той вече християн мафиот стана. И какво означава песни? Божието слово ясно ни казва, че всеки език и всеки народ ще хвали Бога. Разбирате ли? Със собствената си музика. Не мога да накарам, да речем, еврейския народ да пее американски песни. Нали така? Не мога да накарам, примерно, индийските християни, те си имат индийски стил, индийска музика, аз да ги карам, не, джаз сам. И така ще хвалиш му. Ма те, ма ние ще обичаме... Еми, нямаш, смениш любовта си. Разбирате ли какво е предвид? Много хора се извисиха да критикуват, а той е стил бил чалга. Не е важен стила. Всеки език и племе да хвали Господа според неговия си стил, както си го харесва. Важно е това, което се говори, важно е нашите песни, нашето хваление да бъде насочено към Агнеца и към Исус Христос. Не казва с каква музика никъде. Библията никъде не казва с каква музика. Във всички векове музиката и културата се е променяла и музиката се е променяла. Сега не мога да пея с музикални гами от първи век, да речем, когато тогава са били съвсем други. Сега пееме с съвременна музика, така че да е достъпна до хората. Или с други думи, не е от значение самата музика. Разбирате ли? Означение в музиката дали се прославя Господ и дали тази музика ще те доведе до радост и до любов към Бога. Амин. Или до молитва също така. Значи, като слушах този шамански хвалител, халилюя, халилюя, хайде, ставам Бога, аз съм свят, аз съм свят, ти си свят, аз съм свят. И като го слушах, нито ми се моли, нито нищо, аз ми се повръща. Защото и аз се вода някакъв музикант, нали, може да съм кой знае какъв, но... И разбирате ли, важно е тази музика да те довежда до молитва, до поклонение, до покаяние или до радост. Може да има радостни песни. Живи, като каниме нашите братия тук от София и пеят радостни живи песни, хвалещини, какво си я? Дай да ги изгониме, защото на нас ни става радостно, така ли? Не, ще ги каниме до края на живота ни, докато може, разбира се. Какво искам да ви кажа? Дявола успява много добре да скара християните посредством стиловете музика, а не посредством текстовете. Най-важното е текстовете. Най-важното в хваленията е какво ще се говори. Текстовете. Много често се прави грешка. В текстовете не се хвали Исус, а се хвалиме ние. Ние сме това, ние това, ние това. Ето това е грешката тук. Значи текста и фокуса трябва да не сме ние. Ние сме святи, ние сме святи, ние сме святи, ти си такъв, ние сме святи и така да. Не. Ти си святия, ти си Бога, ти си великия. Това трябва да е текста като цяло. Има такива песни, където може, нали, да си допуснеш нещо от този тип, но въпреки всичко, основната цел трябва да е насочена около Божия Агнец. Нали така, сестри и брати? Амин. Защото ако хвалението ни, ако песните ни не са насочени към Господ Исус Христос, те не са насочени, тогава те нямат никаква духовна стойност, те не са оръжие вече. Светските песни, те си пеят по сватби, това няма нищо, никаква победа, никакво оръжие, нищо, нито нищо. А нашите песни са оръжие. Аз ще ви прочета едно последно доказателство и ще продължим следващата сряда в тая посока. Относно това, че нашето хваление е наше оръжие в Христа. И вижте сега, намира се в 149-ти псалом. Така, нашето хваление е оръжие. Сега ще го разберем още един път. Алелуя, се казва в този псалом, пейте на Господа нова песен и хваление в събранието на светиите. Нека се весели Израел за Създателя си и нека се радват Сионовите чада за царя си. Нека пеят на името му с хороиграние. Ето още на едно място, където се казва
че хореигрането не е нещо зло, когато е за Господа, говорим. Нали? Не става просто за кючеци и за такива работи, които прославят плътта. Значи едно е да се играе нежно и внимателно за Бога, друго е да се прославя плътта. Нали? Ние всички сме много компетентни по тия въпроси, но ние трябва да правим разлика. Кога танца прославя плътта или някой си човек и кога танца е нещо, с което ти изразяваш експресивно състояние спрямо Бога. Ти изразяваш чувствата си, нали? Любовта си към Бога. Така, ето казва се тук, хвалете го с хореиграни, с тъпани и арфа, нека да му пеят хваление, защото Господ има благоволение към людете си, ще увенчае кротките с победа. Значи Бог, ако ти и аз сме кротки, ще ни даде победа. Светиите тържествуват славно и ще се радват на леглата си, славословие към Бога ще бъдат в устата им и меч двостър в ръката им. Така, и вижте сега. За да отдадат възмездие на народите и наказание на племената, за да вържат царете им с вериги и благородните им с железни окови, за да извършат на тях писаният съд. Тази чест принадлежи на всички негови светии. Вижте какво става, когато има хваление. Значи, когато казва се, светиите тържествуват славно, те ще се радват на леглата си. Като слегаш вечерно време, ти се радваш на Бога. Си го открил и той те открил по-скоро. Ти не си го открил, ако той не ти се беше открил, ти не мога да откриеш такова нещо. Това е абсурд. Ти не мога да се сетиш никога. Ние сме човеци. Но той ти се откри и ти се радваш и казва, че ти го хвалиш и тържествуваш и славословие към Бога са в устата ти. Има двостър меч в ръката ти. Двостър меч е Божието Слово. С каква цел? За да отдават възмездие на народите и наказание на племената. И вижте, 8 стих. За да вържат царете им с вериги, благородните им с железни окови. За какви царе става въпрос? Тук не става въпрос за земните царе, а става въпрос, че когато ние хвалиме Бога, има невидими князе, управници на тъмнината в този свят. Когато ти пееш и хвалиш Господа, ти връзваш тези сили спрямо твоя живот, най-малкото. Имаш тази власт. Затова хвалението е огромна сила и затова където се хвали Бога искрено и присъства Божията благодат и чувстваме такава радост, такова щастие, защото тези демони и сили те са вързани. Те не могат да ти влияят. Ето казва се, за да вържат царете им с вериги и благородните им с железни окови. В другия превод се казва князете им. И вече се подразбира, че не става въпрос само за човеци, става въпрос за князе на поднебесната, нечисти управници на този свят, на тъмнината. Така че там, където се хвали Бога, става и нещо в невидимия свят. Тези сили се връзват за определеното време. И Господ извършва пламенния съд на тях. Затова по време на хваление, когато демоните се бъдат вързани и хора някъде хвалят Бога, може хора да получават изцеление, защото тези сили напускат. Разбирате ли? Затова е огромно оръжие. Оръжие срещу Сатана и срещу този свят. Бог да ни благослови. Спираме до тук. Другия път ще продължим още такива чудесни моменти от Божието Слово, как хора са хвалили Бога и са побеждавали. Иска ли някой да запита нещо и също да предложи нужди, за които да се помолиме, ако имаме такива тази вечер? Има ли някой? Да? Най-хубаво, защото имаме тази свобода. Всеки може да каже нещо. Абсолютно, да. Хубави песни, нали, отдаваме на Господа, добри химни, благодарим на Бога. И просто слава на Исус. Да, слава Господа, защото това слово сега не доходи и Святия Дух, нали, ме подсети. Преди, може би, нямаше и 10 дена, така, може и 2 седмици вече да знам. Имах така много важна нужда пред Господа. И така започнах да си пея. Ма през целия ден е така, пях си, мих си, чиниите, ама си пея. Викам, Господи, ти ще промислиш. И всяка дух отвътре пожадам ми, казва, пей чак. И аз почнах да пея.
И както вече след обед беше, някъде към 4 часа, отвътре познавам и говори един глас, нали, къде трябва да отида, какво трябва да направя и как да си помогна за нуждата. Да. Благодаря на Бога. Ето виждаш, самата сами духовен натиск се е махнал от твоя живот. Да. Абсолютно. Целият ден съм си пяла. Викам, Господи, по човешки да Амин. Викам само ти. Благодаря на Бога, че действително, когато запях и целият ден пях, значи Господ ми отвори очите, какво да направя, как да направя и да му се помогна на нужда. Амин. Добре, Господи, добре, радваме се. Добре, някой друг. Има ли нещо да попита или да се свидетелства? Да. Също искам да говоря, че Бог Слава на Господа. Знали вече имам разума и съзнание да чета Библията, да мога да я осъзнавам, да я разбирам. И когато идваме тук на църквата, нали, после и през седмицата ти идват тия песни. Слава на Господа. Абсолютно. Моята работа е много тежка, но въпреки това, си го пееш отвътре и в душите ни, нашия храм е щастлив и там се пеят тия песни и това всичкото достига до Бог, до Неговото царство. Абсолютно. Само на Бога. Амин. Чудесно. Амин. Добре. Чудесно. Абсолютно е така. Пейте, сестри и братя. Има ли някой да го е срам? Пейте си винаги. Ние вярващите сме най-музикалната нация на Вселената. Ние се водим евреи по дух. Каза Божието Слово. Ние сме евреи по дух. Евреите, ако отидете в синагогата днес в София, в Централната синагога, имат някакво богослужение, те така пеят. Ние сме нищо сравнени. Те така живо пеят и се радват хора. Те не са умряли. Въпреки, че това не има умряло. Нали? Аз съм гледал и видеа с хваление в техни служби. Пеят, хвалят Бога още от времето на Давид. Да. И живи танци има, точно така. И затова те са един пример в това отношение. Ние християните трябва да сме такива живи. А врага се успяват чрез такива религиозни учители да кажат, не, това не трябва, така не трябва да правиш, ще дадеш лош пример и така нататък. И всякакви такива оправдания. И по този начин убива животата в една църква и хората не са толкова живи. Да, ходим на църква, вярваме в Бога, но някакви умряли сме. Затова ние не бива да се оставяме на това нещо. Да, кажи, брат Борко. Когато ти отпеем и хвалиме Бога, това е нашата сила. Абсолютно. И както пише в Словото, те победиха с песен. Нали? Да. Но има, както каза брат Тони, че има много различни видове и стилове на хваление. Аз когато бях в Испания, братя и сестри, испанците съвсем по друг начин, много по-така свободно хвала Бога, нали? И в различен начин от нас. Нали? Време на песните, те викат, крещат. Да. Да, свобода имат и нали, така. Нали? Хората са експресивни, емоционални темпераменти. Пеят, да, чува се слава на Бога. От другата страна чуваш алилуя, пляскат. Да. И става много хубаво и красиво, но когато те пееха една песен, тук съм да се кланям. И да те хваля, те пееха на испански и духът ми запя тази песен на български. И аз започнах да пея на български, а покрай мен са испанци. И тогава пастора се обърна и ми каза, но ти каза наистина я пееш тази песен така. Но първо попита племенника какво пея и той като му каза, нали, че какво пея, и ама вика, но вие и българите ли имате такава песен? Кажи му, че техните песни са почти същи като нашите песни. Те са интернационални. Да. Чудесно, добре. Имайте в предвид, гответе се от сега. Ние в небето денонощно ще пеем. Ти само като видиш Бога, ти не можеш да спреш да пееш от щастие. От щастие не можеш да спреш. Така че смазайте гърлата, докато е време. Нали така? Добре. Тук пееме, защото воюваме. Воинствени песни, воюваме срещу демоните и пълчищата му на дявола. Там и той ще бяга, къде ще върви. А там ще пеем от радост и от любов към Исус. Амин. Добре. Друг някой има ли нещо да каже? Се молиме. Аз искам да благодаря на Бога наистина за това прекрасно време и благодат,
че можем да хвалим и да величаем името на Господа, защото наистина Бог казва, че радостта в Господа е нашата сила. Амин. Нали така? И аз, Бог ме посеща за това слово, където Давид свиреше с арфата. Точно така. И още едно потвърждение, да, какво оръжие е хвалението. Саул беше натиснат от нечистия дух и когато Давид пееше с арфата, тогава този нечист дух напускаше от него. И това е свидетелство и доказателство от Божието Слово, че когато хвалиме Господа, когато си радостен в Господа, тогава Бог те освобождава. И ние сме свободни. Или кога сме натварени от чист дух и отидеме на църква, демоните ще си отидат. Ето едно допълнително изцеление, което имаме, което другите хора не го разбират. И ние само можем да благодарим на Господа, че можем да дойдем, когато има служение, да дойдем, за да издигаме и да хвалиме Неговото свято име. Амин. Това е нашата сила. Това е нашата сила. Да хвалиш Господа и тогава Бог отваря небето за теб. Амин. Добре, някой друг, да? Аз искам да кажа на свидетелство на бързо. Един брат, пастир е бил, той работеше така в Африка, той е бил мисионер, работеше в Африка и между талибани. И един ден вижда едно шествие да минава и погребени. Някакъв талибанец умрял и го погребат, трябва да го погребат там. Обаче те били такива, които се изяждат. Изяждат други хора между себе си. И брата го вижда и вика, сега е момента, нали, да им говоря за Бога. И отива при тях. Искаше да се моли за възкресение на този умрял, за да повярва. Да, да. Обаче Бог му казва, не се моли, пей. Шука, да. И той сега спира цялото шествие, обаче те са били много хора. Над 300 човека са били. И брата вика, сега как така Бог ме кара да не се моля да пея. И той почва да пее. Той е бил с огромно хваление, неговото хваление, почва да пее. Обаче от първата песен нищо не става. И талибаните вече не стървени. Вожда му казва, сега, ако той не възкръсне, понеже спря целият този процес, който вървяхме, ще ви изядем всички. И брата е, Господи, край, почнал да се притеснява, да трепери. Обаче се стрепери, глас пак почнал да пее. И на втората песен вече тия талибани още по-настървени. Обаче на третата песен пеят една хвалебна песен, алелуя. И мъртвия възкръсва, възкръснал и всички, които са тръгнали към погребението, заедно с мъртвия са се покаяли и са приели Исус Христос. Аз съм виждал същото нещо съвременно свидетелство в една църква в Съединените щати. И една жена беше служителка, възрастна жена. И изведнъж докараха едно дете, което умряло. Починало дете, негърче. Майката го водеше, снима го, може да го гледате там в интернет, ще ви кажа къде. И тя каза, нека да се молиме. И се помолиха 10-15 минути цялата църква, то си все още умряло. В момента, който почнаха вече да хвалят Бога, тя го взема жената и го държи служителката отпред и хората почнаха да хвалят, да благодарят и така нататък, като умряло. Държиш умряло трупче на дете. Негърче, къдръвко такова. И виждаш както беше умрял, отвори очи, почна да се оглежда. Дявче си такова, все едно никога не е умирало. Всички гръмна цялата зала и всички посторяха от радост, нали, като видяха. Майката реве и плаче. Голямо свидетелство. Когато хвалиш Господа, се случват неща, както четем тук, както слушаме тези чудесни случки от Библията. И това е нашето оръжие, огромно оръжие, хваление. Най-тъжният ти момент има надежда. Почваш песни. Не само молитви, защото молитвите могат да те отчаят. Почвай да пееш радостни песни на Исус. Защото ти като си тъжен, ти с тъга ще се молиш, а пък като пееш с радостно сърце, ще дойде прилив на радост в тебе и Господ ще те благослови. Добре, имаме ли други някакви да споделим? Да. И аз искам да благодаря за моя син, че получи. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Бога. Много се радваме и ние също. Виждаш, че живота е временен. Нали? По-възрастните хора вече виждат, че бедни се надявахме на някакъв живот, па той гледа как мина за ново време. От това по-голямо свидетелство и доказателство няма да видиш, че Господ съществува
И той е направил чудо за твоето дете и ти нямаше да ходиш сега на погребение, а ти ще се радваш в Господа. Алелуя. Както имаше една карикатура, и то не е карикатура, ми снимка, снимали, четири души държат ковчег ли, как беше, отдолу текста пише следното. И отиват към църквата, нали някой човек починал. И отдолу пише, по-добре здрав отиди в църквата, отколкото четири души да те карат един ден. Нали, това шеговита смешка. Рано или късно ще минеш през църквата, нали? Ние сме християнски страни, ще минеш оттам. По-добре на два крака си иди там, защото там и Господ ще изцели, ще оправя. Отколкото рано или късно умрял, пак ще карат там. Така че едно щастливо нещо е човек, като открил църквата, открил вярата в Бога. Изключително щастие тук нататък. Пълно е с чудесни църкви. Еднъж сутринта съм бил в една църква София. Такава радост, такива приятни хора. Средната възраст на тая църква около 500 души, 25 годишни. Младежи, да видиш 25 годишни момчета, момичета, средна възраст, за Бога, щастливи, чисти, няма вързани, другирани, алкохолизирани, посинени очи, глави, просеци и така нататък. Хора станали ревностни християни, докоснати от Бога. Това по-голямо щастие в днешното време, в което живеем, не съществува. Да видиш младите хора да са на такова място. И в църквата и Господ присъства. Нужни, споделя с Бога, има обещание, казва, възложете всяка грижа на Него, Той се грижи за вас. Здраве ли ще, финанси ли ще, каквото ще да е, възлагай на Бога, моли се, има надежда, Господ ще ти помогне, ще те извади от тежката ситуация. Добре, Бог да ни благослови, имаме ли някакви други нужди? За работа, брат. Добре, за работа. Да, ще ги подкрепяме и поддържаме. Бог да нареди още две такива тая година да направим такива събирания. Едното ден открито, а пък вече октомври, ноември да бъде пак тук, ако искате. Моля? На 14 сега в събота има такова събиране. Е, ма ние няма да може да участваме, аз специално, че имаме пък там пасторско. Въпросът е, че да си направим едно такова ние, като домакини. Значи едно е да отидеш на някой на гости, друго е ти да си домакин, е по-вълнуващо, мисля, че, нали? И си по-така ще се чувстваш щастлив, направил си нещо. Напъдна се, направи нещо. Друго е цял живот другите да правят и ти всичко е наготово, нали? Друго е път ти да направиш нещо. Така че дано Бог да нареди тази година още две такива младежки конференции да направим. Добре, друг някой иска ли да нужда, да? Добре. Добре, други имаме ли, брат и сестри? Да. За мен за друго отпочаване. Брат и за Мария съм решено да ви разсъди, че краща арк. Добре. И да се помолим така по чуден начин, така Бог да ви намери и покрива, защото няма как да попаде с това. Бог е направи чудо, аз се добре. И моя съпруг там да го употреби. Да го привърне към семейството. Добре, моля ми се за всички нужди на страна ми гледа. Друг някой? Да. Да, да. Да се молим с Бог на училицата, да го изпрати на самолета, Бог да помогне да настрои живота. Добре. Тимотей. Тимотей, добре. Виж какво апостолско име носи той. Добре? Да. Майя, добре, Майя за изцеление продължаваме. Други имаме ли сестри и братия, да? За сестра Светла и нейните нужди, нейните близки, добре. За нашите близки роднини, ако имате болни близки роднини, сега общо ги за не ги пишем един по един, ги представяме пред Бога. Знаете, болна баба, майка и така нататък, нека се молим за тях. Първо да имат вяра и след това Бог да им помогне да ги извади от тежки болести. Нали сме съгласни с това? Добре. Други? Добре, нека се молим и Бог да ни благослови, както планината на благословение. Това е долината на благословението да стане в нашия живот. И това ще стане, когато хвалиме Бога. Като пееме с вяра. Господ ще донесе достатъчно финанси за твой, за моя живот. Никога не губете вяра, защото има начини.
Аз съм ви разказал едно прекрасно свидетелство и ще се молим и всички останали нужди. Една наша сестра от София, не ви казвам, че това е единственият начин, по който Бог да благослови, но вижте, истински случай. Нейният съпруг бил невярващ. Тя станала вярваща, тя и двете и деца. Децата са големи, нали, учат в английската гимназия в София. И знаят перфектно английски. Тя работеше към аерогара София, към кулата там нещо си, както иде. Интелигентна жена, инженер и така нататък. Нейният мъж нечестив, извратен, в един момент и казва: виж какво, махай се с тия деца, развеждаме се и край. Гония. И тя казва: къде ще отидеме сега? Ние, било и зимата, и той казва: не ме интересува. Давай срок до 40 дена да напуснете апартамента негов, 400-ен апартамент. Това става 92-3 година, тук в София. И я гони, тя няма наистина къде да отиде, трябва да ходи по квартири, пък ние висока заплата, да плаща и квартири, и всички тия подробности, да гледа тези деца. И тя почва молитви. През тия 40 дни, всеки ден се моли: Боже, помогни ми, Господи, предлага в църкви, ходи на различни места. Вижте, тя, когато си в нужда, не тогава да се оставиш и да се отчаяш, точно тогава нападаш, напредваш. Предлага сестрата в тая църква, в оная. И колко тя питала го, дали мъжа си, той си отишъл с друга жена да си живее, колко искаш за този апартамент, тогавашни пари 40 000 лева. Такива бяха цените, някъде съобразно днешните цени са, както и да е. И тя нямала, всичките изпестявани били 4 000 лева за целия живот изпестила жената. И ги няма тия пари, няма къде да ги вземе, никой няма да ги даде, и заеми, това са крупни заеми. Все едно днес къде искаш 400, не, за 400 апартамент някъде са 60 000 евро. Все едно да искаш, айде не 60, 50 000 евро да искаш заем, не дава толкова лесно. И тя обаче не губи надежда и се моли, и се моли, и се моли, и се моли. И казва един ден, наближава времето, 2-3 дена вече преди да дойде срока, да дойде мъжа ни, той със сигурност ще ни изгони, защото той е много лош и гони ни, и ние не можем нищо да направим, да се защитим. 2-3 дена преди това ми звъни телефона. Нито съм търсила, нито да ходя да проса от Тони. Аз за това ви казвам: просете от Бога, той ни слуша. Не съм ходил, но съм се молила. 2-3 дена преди това звъни телефона и чувам някой говори на английски. Hello, how are you? И говори някой. И тя вика: аз не знам английски, викам си, не, ела тук, че някой се обажда, старите телефони, тия са шайбите още, по това време. И той се обажда и някакви хора се обаждат от Америка. Вие ли сте тия и тия хора? И той каза: да, ние сме. Сега, Святия Дух ни каза, че сте в голяма нужда. Преди няколко дни. И ни каза да ви изпратим една сума пари. Дайте си банкова сметка. И тя в радостта си се оплела и не знае какво да прави. В момент, чакай вече, айде, убедете се по-късно, докато намерил банкова сметка. Всичко, обадили се пак, продиктува банковата сметка. Нито казали колко ще изпратят, нито пък тя имала време да им каже всичко. Ама толкова е тока стана с мъжа ми, това не ги интересува. Бог знае всичко, никой не го интересува твоите проблеми. И каза след точния ден вече, когато идва, изпращат един запис, 36 000 лева. И моите 4 платихме му и сега си живеем в този апартамент. 400-ен апартамент. И като отидеш на гости в тях, както е секцията, и насред секцията, на много нестандартно место, има един забит долар. Истински хартиен долар, един долар, банкнот. И ние питаме: бе, какво е това, бе, защото долар ще сложиш ти, нали, ние сме гали. Нарочно, като идват гости, те ме питат също. И аз им разказвам това свидетелство. Как си получих апартамента в голямата нужда? Затова ви казвам, за финанси не треперете, бе, той е Бог е богат. Той е измислил ресурсите на земята.